Това е мап на... Опа. Това е мап на знака. Той е за баба Марта. А това за тебе. А това е Спарта! И днес ще играем мапа на знака, нали? Аз ще взема леглото за всеки случай. Така. Рандом мап 1. 0. Не бе, сложи го. Play on peaceful. Добре, да видим. Сложи го. Ето, значи лесно. And on night time. Трябва да е на нощ, бе. Не! Няма страшно. По-хубаво е сутрин, човек. А по-хубаво е сутрин. Не ми пука. Добре. Въпреки че аз направих този сервер, той естествено ще да ме да изпълня. Ма пука искат да го играем на нощ. Какво ме интересува? Където почваме... Ама кому са бучо краката, бе? Аз съм... А човек, ако паднем от начало ли почваме? Да. Не, чекпоинт е вира. Бебе зомби! Kiss, motherfucker, kiss. Лекари съм. Бебе зомби! Гледай го този хакер. Ама не, аз ще играя на гейм от едното, ако паднем... Не. Него човека, например, ако сме тука, паднем и се връщаме от начало, какъв е смисъла? И ще се телепортваш, бе, човек. Не, бе, ще телепортваме, ще телепортваме. Ако умреме... Ако умре, какво ще стане? Него, гледай! Затова е така ти казвам. Не, Ма ще затова е бана така от ти сервера. казвам. Аз ще бана от сервера, бе, човек. Ама, Не ви казах. то на всички мапове си играе така. Не се играе така. Погледни ютубърите, че играят на гейм от едно е. Не е вярно. Абе, аз бех стигнал до там, бе. Го сега, гледай къде ма спаунва. И какво ме интересува като спамва там, бе? Ако пак се направиш, просто телепортваме, ето. Ето. Ето, готов се. Просто телепорт. Предупредих. Ама виж аз къде се връщам, бе, човек. Тука къде си бех. Се напресваме гейм от 0. Гейм от 0 ти казах. Ма се направих, бе. Тук за който е. Ето. Акшен. За какво ти е гейм от 0? Аз съм по червения път. Акшен. Виж колко хубаво. Много е хубаво. Минах мапа. И аз го. И баси тъпия мап, хора. Много е смотан. Ти спирай клипа, нямам спорт. Ма човек, поне той да го качме. Ма много смотан. Не, спирай го. Спирай го. Няма го спирам. Спирай го, ти казах. Ще го кача. Сега вижте колко е тъп. И не го харесате, ако мислите, че е тъп и довиждане.